От следващия материал може да се досетите каква ще е темата ни, а може и съвсем да се объркате. Вижте го. Обществото ни е жертва на световна конспирация, извършвана от пришълци, обсебили телата на известни личности от политиката или шоу-бизнеса и поставили си за цел да заробят земята ни. Това е теорията на Еленко Ангелов, психолог. Върху какво се гради тя, кои са тези личности, ще разберем от него самия. Здравей, добре дошъл. Здравей. Много зловещо беше това, което пуснахме да ти кажа. Ами такива естествено неща... беше така кадри, филми от... Специално това от филма Декой с клопки. Да. Много такива филми са направени на база изнесени знания от, мога поименно да кажа, Едуин Кастелов, Фил Шнайдер, Бил Купър. Това са много уважавани хора. Говоря за правителствени геолози на САЩ, за правителствени бази. Хора работили рамо до рамо с подобни същества. Но първо пуснахте този отказ от филма Клопки. Да. Замисляш ли се, нали може на ти да си разбира се. Благодаря ти. Замисляш, че още преди да се родим има филми на такава тематика за НЛО, за извънземни. Първият, който заговори, един от първите известни хора, които заговори, човека, на който дължим цялата тази цивилизация, камери, осветление, това е Никола Тесла. Той пръв заговори, че се е свързал с извънземни, разбира се, беше осмян и най-вече от служителите и собствениците на Федералния резерв. Знам, че има такива съмнения. Има скални рисунки. Самите ние имаме църкви в Арбанаси, в една църква малка, в Банско, Добрини. Всичко това е в моите книги. Дал съм стотици примери. Тези неща. Добре, но едно е да се съмняваме или да вярваме в това, че съществува някъде извънземен живот. Значи, съвсем друго е това, което тая световна конспирация, за която ти твърдиш, мен да ти кажем ужасява. Това е... Нещата ужасява. Защото виж, една теория на конспирацията спира да бъде теория, когато има поне едно сериозно доказателство. В първата ми книга не го смятам аз. Виж, Гала, това за което говориме, това, за което говорим... Дай да видя тази книга. Добро това е последната книга, която излезе. Първо излезе... Беше Добър вечер. Какво беше? Лека нощ нещастие. Първо излезе тази книга. Тя вътре има диск. Книгата е електронна. Това, за което... Абсолютно е свързана. Значи тези гущери са основни главни герои. Нещата са поднесени много с факти. Тази теория става факти на конспирацията. Базирал съм се на световни преносители на истината. Да започна с Едуин Кастелов. Всички тези филми, които гледаме от 80-те години, ето в момента върви много хитов сериал, ремейк, Ви се казва, за едни гущери, които идват и се правят на хора. Те са с героите от Prison Break, от Изгубени, световен бестселър. Добре, но виж всички тези неща. Човешката фантазия може да се развихри до такава степен, че да измисли несъществуващи образи, да създаде филми, в които нямат нищо в действителността, преди да продължа, факти. може да те помоля за нещо? Кажи. Темата ми е страшно обхватна. Това са 3 книги, сигурно това са над 1000 страници. Ако не ни стигне времето и интересно на хората, да продължим в друг разговор. Ще продължим, обаче искам сега. Тогава... Човешката фантазия, ето нещо от книгата ми. Виж, това нещо от 15 век картина. Това не е от YouTube или компютърна анимация. Добре, показвам тази картина. Това е на Богородица ли? Какво е всъщност? Да, Мадоната. Виж как е изобразено класическо НЛО. Така, тук нали знаеш, че всеки може да изтълкува по различен начин. Тези, които искат да повярват това, ще кажат, че това е класическо НЛО. Останалите могат да кажат художника, нещо, четката, някакво петно, може да се изследва, може да се каже... Ето виж, това нещо е намерено на територията на Курило, Софийско. Това са глави на влечугоподобни идоли. Просто само това е изписал в нашия национален музей. 6000 години преди новата ера. Това е много малко парче от пъзела. 6000 години преди новата... Добре, ти искаш да кажеш, че това, за което ще говорим, тази световна конспирация, това обследване от тези влечугоподобни извънземни, датира от кога според теб? От хилядолетия. Ето искам да ти покажа. Това е нещо.
Това е от музея на доктор Хавиер Собрера. Това са знаменитите камъни от Тика. Милиони хора ги знаят. На тези камъни можем да видим динозавроподобно рептили, които съжителстват с хора. С съвременната наука, на която се прекланяме от статуквото, ни казва и ни твърди, че ни делят милиони години. Това са абсолютни доказателства, че хора и влечугоподобни са съществували и са живеели заедно. Това си е факт на научен. Влечугоподобни са съществували почти откакто човека съществува. Значи ли това, че тези влечугоподобни идват от друга планета и по някакъв начин ни обсебват? Защото и динозаврите, ерата на динозаврите си е факт. Нормално е да има рисунки с динозаври, както ние намираме в каменелости, така. И при тях сигурно е имало доказателства. Древните пещерни рисунки на най-първите хора няма нито една рисунка на змийски култ, нито една рисунка на дракон и на змей. Пак повтарям, съвременната ни наука твърди, че хора и динозаври ги делят милиони години. Тук говорим за хуманоидни рептили, влечугоподобни. Конкретно нещо, което е много интересно. Виждала си зеницата на котка. Да, виждала как може да бъде кръгла като човешка и как може да стане като на влечугоподобен. Да. Ето конкретно. Когато хиляди хора са виждали този феномен, лично аз съм го виждал с очите си. Първо, аз съм дипломиран психолог и се занимавам от 13 години. Знам, че е така, затова искам да кажа, и за това казах, че имаш много сериозни теми и книги и това ще звучи малко, може би, несериозно на някои хора. Аз съм първият, който знам колко параноидно звучи. Аз съм първият, който знам колко параноидно звучи всичко. Но когато събереш точно парченца от пъзел, картината става много ясна. За зениците се върни. Какво като всички знаем как стават зениците на котката, тя няма обаче нищо общо с влечугото. Всички сме гледали, тя е единствена по рода си от цялото семейство котки, с изключение на леопарда. Пак казах, темата е много обхватна. Когато видиш световни лидери... Чакай, върни се на котката. Моля те, кажи ми това за зениците, ми стана интересно. Защо даваш този пример? Ето защото това е един прословут запис на Буш старши. По време на интервю CNN с Лари Кинг, неговата зеница потресаващо остава вертикална. И двете. Това се нарича shape-shifting. Чакай, това ще го покажа след мъничко. Окей. След мъничко ще го покажа, защото направихме една анкета, да видим хората знаят ли нещо за рептилите. Още ще видим за какво говорим. Първо ще покажем и след това и анкета какво знаят хората за рептилите. Знаеш ли какво е рептил? Чувал ли си? Не знам какво е това, не? Някаква фирма ли е? Какво е? Как? Рептил. Рептил? Да. Не. Ами това някаква книга ли е? Извинявайте. Трябва ли да прочетем всички тълкования за значението на думата, за да разберем истината за световната конспирация? Рептил е някакво влечуго. Да, точно така. Но какво точно никога не съм го виждала как изглежда. Заври нещо на такова мяза. Тя е под прикритие. Това сте вие? Рептил. Това е просто, не знам как го мислят. На мене не ми се струва. Знаеш ли какво е рептил? Аз съм рептил. Нямам представа, никога не съм чувала и не вярвам. На първо четене рептили се наричат влечугите, но хрумвало ли ни е изобщо, че рептилите отдавна не са само музейни експонати и атракция в зоологическите градини. Те са нова раса, добре прикрити пришълци, дошли да опустошат света ни. Студенокръвни, властни, непреклонни. Те атакуват аурата и обсебват телата ни, най-вече телата на световно известни хора. Бих повярвала на такова нещо. Стига интуицията да ми подсказва, че в човека, освен по зеницата и по някакъв друг фактор, може да се разпознае рептила. Биха могли да са опасни, примерно, рептилите? Да, за определени видове хора или животни, да, но не за всички. Вярвам, че това е дяволска намеса. Просто както има Бог, вярвам, че по същия начин има и дявол, който управлява някои хора наистина. Аз съм оптимист и не вярвам на такива прераждания. Тоест всичко си е в мозъка на човек. Много от управляващите в момента България са обсебени от рептили. Възможно ли е това според вас? Ами не знам от какво са обсебени, но скоро време са обсебени от нещо хубаво и благородно, за да може да направят нещо добро за нашата държава. Така или иначе, няма категорични доказателства за рептили, обсебващи човешките тела. Можем да бъдем сигурни само, че влечугите в природата са истински. Но днес, вероятно, ще гледаме на тях с друго око. Така, какво мислиш за това, което видя? Специално тези филми са изнесени и са направени на база от данни, които на пресконференция са дани от Фил Шнайдер. Фил Шнайдер е много известна фигура. Той е правителствен геолог и инженер. Неговия баща е Оскар Ото Шнайдер. Той е един от първите арестувани капитани на подводница по време на Втората световна война.
и е отвлечен в Америка и е работил за американците. Дори в нацистска Германия имало 1 милион в злато награда за главата му. Ото Шнайдер, бащата на Фил Шнайдер, който изнася толкова много данни за сиви извънземни, за влечугоподобни извънземни, с които е работил, виждал, дори е стрелял. Това е много уважена фигура с нормално семейство. В момента, в който изнася тези неща на пресконференция, той бива убит зверски. Разбира се, полицията каза, че това е самоубийство. Бил Купър, друг преносител на истината, на който се базира в моите книги, е американски подофицер, човек, който е разкрил и дал толкова доказателства за НЛО, за рептили, за сиви. Този човек, 2 месеца, когато по CNN 2001 година ни дадоха един репортер от CNN, който отиде и взе на този страшен човек от пещерата Бин Ладен интервю, той се закани на целия свят. Години наред Бен Ладен го търсят, ФБР, ЦРУ, Мосад и не го намират и някакъв си оператор отива и го намира и му взима интервю, се заканва. Бил Купър беше първия, в който радиопредаването си каза: хора, подгответе се за някаква страшна атака. Но тя няма да е от Бен Ладен, измисления герой, а от нашето си правителство. Той не се потресаваше доказателства. 2 месеца колите паднаха. Само да продължа. 2 месеца след като паднаха колите, този преносител, велик човек, приятел на много, уважаван герой, беше убит. Под предлог, че е дигал шум на комшиите си, полицията отива да го арестува и така нататък. Вярвам за всичко, което казваш, обаче, че има световна конспирация в почти всички, или може би всички тези неща. Световна конспирация, в основата на която почиват сериозни икономически интереси. Тук обаче ми се губи връзката. Какво общо имат рептилите? Това, за което говориш, с всичките тези неща. Основна линия в трите ми книги е проследяването на змийския култ. Гала, всички ние, да кажем, в България сме почнали с змийски приказки. Знаеш десетки, стотици песни, които се превръщат в хора, крадат моми, женят се за тях, имат сексуални отношения. Само аз съм събрал стотици песни. Знаеш ли в момента, в който почнах да изследвам фолклора на Африка? Абсолютно всичко се припокрива. Всички знаем за китайските императори. Те до ден днешен претендират, че произлизат от дракони. Знаеш ли, че хилядолетия императора никой не му е виждал лицето? Никой. Дори мандарините му, най-близките му министри не са виждали лицето. Отива в една Англия, дори днеска герба на лондонското Сити е дракон, летящи дракони. Чакай, Мънчко, нека защото наистина е много обширно. Аз ти обещавам, ако има интерес, въобще и тази и други твои теории да разгледаме. Кажи ми, обаче, накратко съвсем, каква е теорията ти? Преди хиляди години на Земята са дошли извънземни, които по някакъв начин са обсебили част от хората, искат да контролират, да владеят всичко и да доведат до какво? Всичко това се е случило. До разруха ли? Добре, знаеш, то се е случило. Става въпрос за хранителна верига. Хората сме толкова надмерни, че си мислим, че сме върха на хранителната верига. Растенията се хранят с минерали, животните с растения, ние с тях. С нас кой се храни? Ние сме храна. Значи звучи супер така холивудски, но всичките религии ни го показват. Всичко е базирано на змийски култ. Мезоамерика, Кецакоатъл, първите божества, основни божества на майите. Сега не търся доказателства на това. Приемаме, че е така. Ти не ми кажеш обаче конкретно. Целият Холивуд ни казва, че те ще дойдат, ще кацнат в Америка, ще ни се представят. Как става, бе, човек? Как те обсебва теб едно такова извънземно? Влиза това, което виждаме по филмите. Знаеш, не те питам такива простички неща, но ми си иска да си представя как се случват тези неща. Твоята прекрасна аудитория е доста шокирана в момента от тези неща, които говорим. Сигурно е шокирана, още повече, че ти наистина вадиш доказателства. Преди малко ми каза и за други доказателства ще ги кажем. Кажи ми, как се случва това нещо? Става въпрос. Всички, да кажем, Шумер, разчетените плочки, това говорим за хиляди години преди Христа, плочките разказват историята на битие от Библията. Само, че там се говори за едни анунаки. Сега е много модерно се говори за тях. 2012 Нибиро. Те са описани като рептилска раса. Това са първите доказателства, че хиляди години те са нарисувани дори като влечуги. Може ли книгата да ти покажа? Ето виж, това са първите божества, дошли на Земята. Това за Шумеро-акадското царство. Първо, точно така. Първо ти покажа китайската богиня. Тя е изобразена като влечуго. Да. Ето е тук абсолютно като змия, да. Ето ги шумерските божества. Добре, трябва да видим реклама. След това обеща, обаче ще ми кажеш как се случва това нещо. Още повече аз съм шокирана. Ти казваш, че много хора от шоу-бизнеса. Аз по някакви неведоми пъти ще съм станала популярен човек. Ако съм обсебена, искам да знам обсебена ли съм, не съм ли, ще бъда ли обсебена. Реклама, продължаваме след това.